Благодаря, госпожо Председател. И аз ще се повторя с неща, които съм казал. Напоследък изслушванията по желание на ПП-ДБ се превръщат в самопрострелване в челото по телевизията, просто защото те търпят щети от това, което предизвикват. Сега тук то не беше изслушване, беше към Вас също да се обърна, беше обърнато на дебат, а не на изслушване с използване на процедурата по начина на водене и се изказваха тези. Там чух, че кой от кога бил протестирал, от коя година. То аз като по-възрастен от някой съм протестирал от 89-те и 90-те години, и то срещу представителите като роднините на Мирчев, или като роднините на Терзиев, или като родата на Христо Иванов, срещу родата на Владо Панев, срещу родата на тъста на Радан Кънев. Всичките тия мракобесни комунистически представители, които сега техните деца се водят за демократи. По-голяма политическа шизофрения от това трудно може да се намери. Както и шизофренията, защо полицията не ги е набила или защо някой бил набит. Слава Богу, за първи път полицията не би. Да, това е факт. Полицията не ги наби на улиците. И слава Богу. Иначе тук сега щеше да има майка му разплакана, сестра му разплакана, той горкия с бомбичките, ударил само 5 полицая, пък те видите ли какво му направили. Много по-добре е да бъдат арестувани и се надявам, между другото, господин министър, тези да си кажат кой ги е организирал и този път да се види наистина има ли политически партии и техни представители или близки до тях, които са участвали в това. Защото това нещо опоручава по принцип протестите. Тъй като имаше много хора, които си протестират, те имат право на това. Но всичките тези, там и друго, господин министър, запознайте се с така наречените гифтари. Проверете дали по време на протеста през социални медии и платформи като TikTok някакви хора не са пишели на друг, ако замериш полицай, ако му покаже среден пръст, ще изпратя гифт, който ти ще осребриш, да речем, през PayPal. За да видим дали част от младежите, които са били там, са били, защото са по желание, или някои са изкарвали пари. Сега тук интернет бабаита, на който всички му видяхме голямото дъ на Росенец, където се бори с хората на Доган, с които сега е в коалиция, че той в момента и не е в залата и като гледам господин Лорер, той започва да ви бие, доколкото се спомня напоследък. Щеше да ви извърте един шамар зад врата заради ваши думи. Там нещо ви обзела някаква бойна такава междуведомствена страст. И сега ще му използвам езика за кеф.